празно. И да, Алекса успява. Филип и Алекса вече са на пъзела. Вчера Алекса подреди пъзела по-бързо от Филип. Дали и днес ще е така? Ако това се случи, може би ще видим неговото знаме да се вее на арената. А ако Филип успее да запази предимството си, ще видим неговия флаг. Като гледам как изважда част. Всичко ще се реши на пъзела. Разликата между Георги и Филип е 4 минути, а между Алекса и Георги 2. Дали ще успее да навакса тези 4 минути Георги на пъзела? Thank you.